След неуспешната сделка за промяна на собствеността на Левски, мажоритарният собственик на клуба Наско Сираков внася яснота за следващите стъпки пред сините. Каква е информацията до този момент от брифинга на стадион Георгия Спарухов, ще разберем на живо от Павлета Рашкова. Добър ден. Официалната тема, обявена за пресконференцията днес, бе вдигане на капитала на Левски, привличане на акционери и дарителска кампания за погасяване задълженията към НАП. Сираков помоли всички да се придържаме към тази тема, но въпреки това взе отношение и по някои актуални въпроси. На първо време той отрече информацията да е отказал 6 милиона лева за продажбата на Хосе Кордоба и Адриан Краев, като определи сумата и тази информация като класическа лъжа. Освен всичко друго, сподели, че приоритет номер едно към момента на Левски е изчистването на задълженията към държавата. Нека обаче да чуем повече от мажоритарния собственик на сините. За да продължи Левски да изчиства това, което наследихме, това може да се случи единствено и само с правилно бизнес-корпоративно управление. Левски в момента е в изключително много по-добро състояние от спортно-техническа гледна точка. Чувам какви ли не лъжи, бомбастични суми, как съм отказал 6 милиона и нагоре за клуба. Това е лъжа. Но още един път трябва да заявя категорично. Няма да продам нито един футболист, ако не получа оферта, каквато аз и Мари смятаме, че нормална за него. Освен всичко друго, стана ясно, че 11 милиона и 800 хиляди лева са задълженията на Левски към НАП. Повече от Сираков и неговата пресконференция очаквайте в следващите ни емисии новини. Павле Трашкова, благодарим ти.